Сега всички знаем, че едни от най-пишните новогодишни тържества се случват в Китай, където на 1 февруари ще започне годината на черният воден тигър. Подчертавам, черния воден тигър. Източният календар, всички знаем, е малко по-различен от нашия. Всяка година той е под знака на определено животно, на конкретен елемент. Какви са предизвикателствата, какви изненади носи този черен тигър според китайския календар. Сега ще разберем от специалиста по фъншуй Мариана Мръвкова. Здравей, добре дошла. И за много години, както се казва. За много години, да сме живи и здрави. Един много хубав старт за новата година, наистина, че се виждаме. И ще си говорим хубави неща. Да. Надявам се да са хубави. Сега ти ще кажеш каква е символиката на този черен тигър, защо черен. Ние черното знаеш с какво го свързваме, с мрака, с някакъв до някъде естествен край. Каква обаче е символиката в китайския календар на това? Ами в китайския календар символиката е черният цвят да символизира женското начало. Това е Ин. А Ин е черен цвят. Това е спокойствието, това е хармонията, която като се съедини с Ян, бялото начало, става един пълен баланс. Така че самият цвят черен може да ни говори, че ни предстои една спокойна година. Надяваме се. Но. Добре, кажи но. Тигъра е динамично животно, непредвидимо, така че колкото и да е спокойна годината, ще има неочаквани обрати. Но ще бъдат за добро. Неочаквани обрати, смисъл не в смисъла на изненади, защото всеки един от нас ни очаква изненадваща година. Все пак не знаем какво ще ни се случи. Но неочакваните обрати са нещо съвсем различно. Мислим за едно, а става съвсем друго. Точно това ще става. Тоест пак да не си правим планове. Да не си правим планове, но може да заложим на едно така стабилно образоване, довършване на нашите знания, да заложим повече на квалификация, на развитие. Има си знаци, които ще им бъде супер успешна годината, но има и такива, които просто трябва да изчакат. Но за това после. Добре, после. А какво искаш преди това да ми кажеш? Ами първо някакво кратко въведение за самата китайска астрология. Защо точно българите сме се хванали за този китайски календар? Може би това е важно да го знаят всички. Аз не знам дали сме се хванали лично на нас. Ние просто любопитно какво символизира дадената година, какво да очакваме и как се тълкува спрямо китайската астрология и въобще китайския календар. Не знам дали ще имаме време за дълго въведение, но кратко ще бъде кратка. Кратка, просто много ми се иска да внеса яснота, защото в други предавания са ми задавали въпроса защо след като българите си имаме толкова хубави традиции, сме тръгнали да следваме китайските, а всъщност корена на този китайски календар е български. Прабългарски календар, който имаме азиатски корени, така че има много доказателства. Ето, поздрави от Светозар Мръвков. Благодаря. За съжаление, не може да е тук, но неговата книга дава изчерпателна информация и доказателство за това, че именно този прабългарски календар е в основата на всичко и до голяма степен тези 12 животни, които са в китайски и в български, те съвпадат. Има доказателства. До Възраждането е било в сила това да се ползва годината на. Има доказателства на сгради, намерени с инкрустирано животно, което е говорило, че е била годината под влияние в България. Да, и всичко е в именника на българските канове. Включително властването на хан Аспарух е в годината на тигъра. И точно тогава всъщност става промяната за България. Точно тогава тръгва. Какво повече да кажем от това, че предстои ни една много динамична година, но за това всички трябва да си дават и почивка и да намерят баланса в работата и в почивката, за да бъдат здрави. Хвърли сега ръкавицата за голямата промяна, която предстои. Мен наистина ми се иска първо да минем по зодиите, а след това може би като цяло и по-общо да анализираш и да влезеш в детайли какво ще представлява годината. Но първо по зодиите. Добре. Съвсем накратичко за всеки знак съм извадила по нещо, защото знам, че всички искат да чуят накратко какво им предстои. Така. Сега първото животно в китайския, ще казваме в прабългарския календар, че сме си българи и най-хубавото за България предстои. Защото водата е стихия, която чисти всичко, дава спокойствие, дава сила и постоянство. Така че началото на 2 водни години предстоят воден тигър, след това идва воден заек и предстоят 2 дървени, които дървото е растеж. И тази година, освен черния цвят,
силно енергиен ще бъде, нали, всички нюанси на синьото, но и зеленото. Защото зеленото подхранва дървото, а дървото и водата като елементи се хранят взаимно. Водата полива дървото, дървото поддържа влагата, така че влизаме в един много добър период. 4-годишен, който наистина ще видите как до 2025 ще се случи най-хубавото за България. Чудесно. Това са го казали и Дънов, и Слава Севрикова, и просто наистина нещата се случват така, както те са предвидили. Първото животно е плаха. Родените под 36-та, 48 година, 60-та, 72-та, 84-та, 96-та, 2008-та, 2020-та и предстоящите 2032 са под влияние на този знак. За плаха годината ще бъде предизвикателна. Ще има много промени в работата. Може да си смени работата, може да има вътрешни промени, но по принцип той не обича тези неща и затова най-важната дума за него е адаптация. За да влезе в ритъм, плъховите трябва да се адаптират спрямо новата динамика, за да бъдат добре. Трябва да внимават с харченето на парите, да не правят необмислени покупки и да си кътат, както това си е типично за плъха, той да си складира и да си чака по-доброто време, когато в никакъв случай инвестиции тази година. Да пътуват и ще си срещнат половинката след известно време. Да прекарат повече време с семейството, семейните, а тези, които си търсят половинката, да пътуват, за да я срещнат. Да, защото тук имаше години, които, нали, половинката малко странно би звучало. Добре. Така, следващото животно е вола. Под влияние все още сме на белия метален вол или бик. Имат си по две имена животните, някои от тях. Трудна, тежка година. Виждате, вървят бавно нещата. Факта, че имахме 3 пъти избори, може сам по себе си да говори колко трудно се случват нещата в годината на вола. Но остава съвсем малко. На 1 февруари влизаме в годината. На 1 февруари влизаме в годината на тигъра и тръгва една много хубава динамика. Вече нещата се случват с по-голяма бързина, но основното, което тигъра казва е, че винаги трябва да е предварително обмислено всичко. Да не се правят неразумни неща. Да не предприемаме необмислени действия, защото той обича тигъра прецизност, точност и добра подготовка. Така че вола също ще му се наложи да се адаптира и да се вкара в малко по-бърза динамика. Ако не успеят да го направят това воловите, просто годината ще им бъде пак много... Само не каза конкретните години годините, за този вол. Да, 37-ма, 49-та, 61-ва, 73-та, 85-та, 97-ма, 2009-та, 2021-та. Така, общо взето това е за несемейните, да не започват нови връзки, а семейните повече да внимават конфликти в семействата. Така. И да разчитат на близките си. Вола по принцип има навика да се отдава на работата и забравя за семейството и за себе си. И за себе си. Така че да обърне внимание на здравето си и на близките си. Това е съвет на нашия зодиак. Тигъра си е в годината. Това са 38, 50, 62, 74, 86, 98, 2010, 2022. Обещаващо във всяко едно отношение го чака просперитет тигъра, значително кариерно израстване, финансово стабилизиране, любовта на семейните да пътуват заедно навсякъде, а пък несемейните ще си намерят половинки. Хубаво е тигъра да започне нов бизнес, да развие този, който има, смело да инвестира, да не се притеснява от нищо. Добро начало в неговата си година. В неговата си година. Единственото, за което трябва да внимава, е хората, които ще му завиждат. Винаги се появяват такива, когато си много успешен. И затова и ние във Фъншуй Академия правим амулети за защита от различни кристали. За тези неща, обаче се заслушах сега за Ако искаш да ги прочетем и след това да говорим за тях. Да ти кажа. Мисълта ми, че има средство да се предпазиш от зависници. Това исках да кажа. Така, Заека е следващия. 51, 63, 75, 87, 99 и 2011. Така, успешна година с приятни изненади. Подходяща е за закупуване на жилище, на друго недвижимо имущество, повишаване в работата и подобряване на финансовото състояние чака зайците. В любовта необвързаните ще си намерят половинката, а семейните ще имат дете.
Така че това е наистина много добра година. Да, защото Зайка е под влияние на дървения. В смисъл, той си е такъв... Има си влияние от тигъра и той е бърз, динамичен като тигъра и това му влияе. Просто колкото повече такава янска енергия се вкарва в нещо, толкова по-бързо се случва. Нали? Половината животни са в женската и инската енергия и при тях те са по-бавните. А които са в ян, те са в тая динамика. И под влияние на това може да преценим за кой годината ще е по-силна и кой не е толкова. Ясно. Дракона е следващия. 28, 40, 52, 64, 76, 88, 2000, 2012, 2024. Така, всички дракони, които са си отпочинали добре тази година, сега ще направят едно голямо вау. Ще им се случат нещата с шеметен скок. Да. И просто те могат да завладеят света. Толкова са мощни, толкова подем за тях. Чакат ги големи успехи и хубаво е да заложат също на квалификация допълнителна, за да могат да се доразвият и да бъдат още по-успешни. В любовта всичко им е наред, а необвързаните съответно си намират половинката. Общо взето, тигъра е... Много добра година ми се струва. Тигъра е знак на новите връзки, новите запознанства. Специално мъжете тигри те са донжановци. Така че с тях трябва да се внимава, но като цяло знаците под влияние на този тигър много лесно ще си намират половинките. Това е, да. Но да не бързат да се женят. Добре. Така, змията 41, 53, 65, 77, 89, 2001, 2013, 2025. Така, змията е бавна. Тя е в зодиака най-мъдрото животно, но тя е в финската женска енергия, бавна, спокойна и за нея това ще бъде абсолютен стрес. Трябва пак да се адаптира. Да, просто наистина много ще й е трудно. В работата ще има много нелоялни колеги. Трябва неподходящо време е за смяна на работа. В никакъв случай да не се сменят змиите работата. Трябва да внимават, да не губят присъствие на духа и да помнят, че всичко е преходно. Жените змии ще бъдат така по-уверени и ако нещо не им е окей в семейството, ще имат коража да го напуснат. За да почнат. И съскват за последно и си тръгват. Да. Но ако има търпение змията, лека по лека ще се случват нещата. Просто трябва и тя да се адаптира като вола в малко по-голяма динамика. Знам, че е трудно, но ще се наложи. Който може, ще успее. Мързеливите не се толерират тая година в никакъв случай. И коня е след змията 42, 54, 66, 78, 90, 2002, 2014, 2016. Просперитет и успехи. Промяна на работата, любов, търкане в отношения, раздели. Там трябва да внимава коня. Но в края на годината пък се появява нов партньор, така че няма страшно. Равносметката показва, всичко ще се балансира. Ще се балансират нещата. Съветът е, пуснете се по течението и се забавлявайте. Това е законът, защото той е динамиката, той е вихъра, защото няма как просто да не му се случват нещата на коня. Козата е следващата, тя трябва да внимава, защото тя е малко по-тромевичка. Има име овца, има коза, едно и също е. Просто както зайка и котка, чуват се по различни имена. Аз съм го окръстила коза. 31, 43, 55, 67, 79, 91, 2003, 2015 и 2027. Динамична и изпълнена със събития година. Обаче пък това ще помогне на козите да се поразкрепостят малко. Малко от малко да добият смелост и кораж да действат. Трябва да запазят спокойствие в динамиката и да се адаптират и те спрямо новия ритъм. Да се образоват, отново квалификация, конфликти при семейните може да има, а пък необвързаните съответно ги чакат нови запознанства. Маймунката е следващата. Тя е много такава палава, игрива. Тя си е динамична. Тя си е динамична, но какво има тук? Тигъра обича честните и справедливи неща, а маймуната обича да манипулира. Тя обича да влиза под кожата на хората и да става все по нейната. Да си послъгва. Именно. И точно това тигъра не толерира, така че трябва да внимават маймуните да се спрат малко нрава. Само да кажа на нашите зрители, че това, което виждат, всъщност много лесно могат да си определят зодията спрямо годините. Ето, ще ги задържим достатъчно дълго време, за да си видите. Само, че има и една малка подробност, която трябва да се знае относно годините. Хората, които са родени през януари,
те са всъщност под хващат влияние на предния знак, така че това трябва да го имат предвид. Да, предния знак всъщност. Да. Добре. Така. Маймунките в работата ще имат много зависници, защото те по принцип са успешни, лесно боравят с парите, но да внимават във всяка дейност, да не инвестират в нищо, не се препоръчват и пътувания за тях. Просто трябва да са внимателни и тактични, а това страшно ще ги изтощи, но пък ще ги научи да имат едно на ум. Ще трябва да бъдат от време на време и по-умерени. Да, и честни също. И честни. Да. Добре, после следва Петела? После така, Петела е, да. 80... за маймуната не казах годините. 44... ние ги имаме изписани. Да не ги казвам. Да, добре. именно. Добре. Затова и колегите ги така, извадиха. Петела изключително забавна, изпълнена с обрати година, в която е нужна адаптация. Също винаги да са готови да поемат нова посока. Динамиката даже ще изтощи Петела. При тях се получава така, че ако тръгне годината в семейен план добре, няма да е окей в работата. Но пък в втората половина на годината ще се обърнат нещата, така че ще си има някакъв баланс и хармония, няма от какво да се притеснява. Да. Така, кучето, много успешно ще бъде кучето, защото то си е в динамиката на тигъра. Така че кучетата най-после ще получат наградата за този труд, който до сега са възложили. Парите ще идват с лекота, могат смело да инвестират в имоти, да почват бизнеси, да не се притесняват от нищо, включително и в семейен план ще се наредят нещата. Много успешна година за кучето. Да. Глиганите как са? Глиганите също са трудничките. Пак трябва да свикнат с динамиката. Защото са си троми. Той вече хванахте логиката. Да, хванах логиката, абсолютно. Те малко се радуват. Това е. Така или иначе. Това е, да. Много ти благодаря за това гостуване. Значи ще очакваме една пълна с обрати година, така или иначе. Трябва да се научим да живеем динамично, но и както каза ти, пресметливо да преценяваме нещата. Така е. Една минутка, ако ми дадеш само. Последна минута, да. Така, залагайте на планинския кристал, защото той чисти пространството. На ахатите, на оникса. Виждате кристали в черен цвят, с сребърна инкрустация. Това е така или иначе цвета. Това е цвета черно, зелено. Също, от време на време, ако не ви стига енергията, може да ползвате и асписа. Универсален, наистина камък, който дава много добро здраве. Пирита винаги ни носи парите. Трябва да го имаме. Щастливите посоки тази година са севера. И севера, защото там ще насочим водата. Водната стихия се активира от север, така че всичко стъклено, ето едно тигърче стъклено, всичко стъклено може да донесе. Съответно, нали, ето златото и среброто пак са си актуални, както в металната година. Обмислено се взимат тия неща, не да са само, казвам, обмислено да се взимат тези неща, да не са само прахосъбирачки. В никакъв случай, значи това, което съм донесла и жабата на парите от нефрита, ето зелен цвят, нефрита, това всичко привлича към вас богатството и късмета. Кучетата в опазители на вратата. Всичко просто е направено така, че значи един подарък за тебе, едно тигърче. Много благодаря. За да те пази и за колегата, че също има подарък. Ще му го предам, като се появи на работа. Благодаря. И така, просто наистина разчитайте на нас в изработката на тези хубави амулети. Обаждайте ни се. Успешна година, живи и здрави за всички. Имаме един месец да се подготвим за настъпването на годината на водния тигър, черен тигър обаче.